И здравейте, хора! Пак сте с мене. И както знаете, има много хора, които ме гледат. И аз казвам Марая. Днеска ще играем тока-бока. Съжалявам за екраната, където се появи така. Ама просто реших да кача на тока-бока. И за това. И вижте, имам някакъв подарък. Какъв ще е? И също влезем да видим. Бате, това ако не го намалиш, не знам. Хора са знам. Хора, сега ще ви видиш героите. Ето ги. Това съм аз, майка ми и баща ми. Искам малко да оправя майка ми. Направя да е така. Е така. Това съм аз там, де беше усмихнатото. И за това. Ето го майката. Съжалявам. Добре, хора, искате ли да ви видите къщата? Добре, ако си казали да. Само да видим подаръка. Това бе по-интересно, дали? Ето, сега тук ще отворим подаръка. Това не става нещо в акусор. И хора, вижте, тези униформи са супер. Без това, моята се чудя с какво да го обличам сутринта, като започва да тренира. Ама те няма да ме трябва сега. Те ще се върнат. Ами, сега започваме да видите моята къщичка. Хора, чакайте се главера. Лягат нещо тук и помня къде беше. И хора, съжалявам, че въртя просто така и сега се сетих, че тук беше стаята. И в следващото, тук са някои хора, не съм ги преместил още. Чай подрича малко тук. Ще ли се подреждали? Тази чаша е тук да сложим. Ами добре, хора, сега време да извадим моите хора. Тук. Супер! Съжалявам, хрямава съм просто. И така аз се ям парче торта и маме си плюва тук да си пивам и да се хапвам. Много е вкусно това. Ето. Беше супер. Наистина ли? Добре. Ами. Здрасти, учебна се публика, защото се бях на работа. Хора, съжалявам, че малко ми бъдва. И тук така разгисвам за това. Просто така ми става. Ами, добре, учебна публика майката. Ето го че майката. Ами сега майката, чето може да филия с сладко от
казах това колко подведе. Съжалявам. От сладко, от горски плодове. Какво забравя? Аз мисля да направя така манжа. Сега ще направя супата. И ето това служи. Вече. За супата се прави просто. Аз седа и чакам. Малко сложих. Отивам само да отбира манчета. Съжалявам хора. Колко е хубаво станало. Чакай взема сега. Чакай да изложа от супчката в... Баче спри се. Хора, съжалявам. И така ще сложим тази супчка малко. Супер е станала. Ето, че е супичка да пташка ли, че бе? Не бе. Добре. Сложиме. Не супа от манчето. Това е точно. Аз хапна чепче или? Да, аз хапна от манчето малко. Тя хапна от супата. Чайта от супата. Добре. Сега аз това видео мисля да го правя 10 минути. Затова хора. Приятел и сега тук хора искам да ви кажа нещо. Аз много време се влизам в това, затова решавам малко да... Майката се е взела книжката, бащата се е взел там джойстика, като е спрял просто, защото аз го бях спряла. Майката се е взела книжката, като джойстика е така. Така се случва. Съждам хора. И както забравих както да ви покажа от началото. Ето кой както.
Ето тук са някои подаръци. Топче. Още едно топче. Кукла. И игра от такива работи. Ще да проверя, че подаръци. Здравейте, искате ли валюта? Тая моля. Къде ли да искаме? Добре, де и са тъпки. Тук. Добре, аз ще искам плодове. Ами аз ще искам или бананови палчики. Добре, бананови палчики са тук. Добре. Аз ще искам едни други палчики с кръг, с светело. Също едни палчики с светело. Не, лечишка. Ще искам аз. Добре, ами хора. Мисля вече да спирам почти видеото, само се найдат тези хората се найдат. Аз искам такива палчики. Добре, ами хора, тотално съжалявам, това ми е просто работите. Ами спирам видеото, защото стана вече 12 минути. Чао! И скоро ще кача част 2, а ще кача и по-късличко ще кача част 1 на Тока World. Затова чао!